Дами и господа, добър вечер и добре дошли на гала-концерта на фестивала Ех, любов, любов, обзор 2009 година. Тази вечер ще видите всички наградени участници, лауреати, а като начало канеме на танц едни хубави, сладки дечица, но така и не ми дадоха сценария как да ги обявя. Милички, готови ли сте? Хайде, излизай. Двойки по спортни танци. Заповядайте. Да благодарим на тези прекрасни създания. Благодаря ви. И вече започваме с наградите. Наградите ще връчи Руска Озунова, главен експерт в отдел култура в Несебър и председателя на читалище Ваня Ноева. Трета награда – нова авторска песен. Група за шлагерни песни "Минаха години", град Искър. Аплодисменти!
на